Гостите ми закъсняват малко. Добър вечер, здравейте! Аз се видя, господа. Ден. Поканил съм мои добри приятели от квартала да поговорим за случващото се в музиката днешно време. Професор доктор Монченцо. Не, пардон, чакай, объркай се. Това е професор доктор Мунченко, наш много добър приятел. Човек, който е бил много пъти в политиката, много пъти се е занимавал с... Как да кажа, това е човек, който открива кварталните образи и създава много емоции, които са свързани с неговото философско понятие за това какво се случва в света и как това се случва. Кажете, професоре. Първо, здравейте, уважаеми зрители и радиослушатели. Благодаря ви за поканата и на вас, и на вашият екип. Темата за българската музика и нейното развитие в съвремието е нещо доста важно, защото музиката винаги е била част от ежедневието на всеки един млад човек. Искам да те прекъсна за малко. Доктор, Да ви предложа малко уиски. Здраве, благодарим за поканата. В крайна сметка... Трудят ли се повечето младежи, които са? Ами, за голямо съжаление бих казал, че не. Смея да твърда, че има какво да се желае във вид на подобрение, но съм приятно изненадан, че има млади хора, млади изпълнители, които се опитват да творят, опитват се да изразяват себе си. Това са добри думи, но аз искам тук да ви пусна едно нещо, за да поговорим. Да, разбира се. Какво знаеш за времето? Не знаеш нищо. Времето липсва, нямаше ме. 4 месеца нямах. 21 в Америка. Пиех бренди и бърбан. Това ми бяха преките пътища, докато всеки бе вкъщи. На къде отиваш? Моля да чуя. Да, определено бих казал, че това е един свеж полъх на артистизъм и на себеизразяване. Това е нещо, което не се е случило по това начин. Ами с минимум думи са изразени страшно много неща, страшно много дори чувства, емоции, а и доста от нещата в съвременния ни живот. Като например частта за София и обещанието. Това представлява според мен борбата на един млад човек, който се бори с почти всичко. Кажете, значи вашата идея в цялата песен и в цялата речитативност каква е? Това не е добър въпрос. Кое според вас е основата на това парче? Кое е в центъра? Дали седи емоцията или седи разумът? Нищо не седи. Значи лично аз бих определил, ако кажете, колега професоре Мунченко, този рап като минимал рап. Защото за мен това е минимал в рапа на българското рапиране като цяло. Определено не сме се събрали тук, за да говоря аз. Може да сменим темата и да забравим за музиката. Разбира се, много ни е Аз се приятно да върнах бъдем от спорт заедно. по-рано. Все пак професор Вие как се разбира чукнем. Как прекарахте деня? На здраве! Ами, благодаря ви добре. Преди да дойдем във вашето студио, имахме с колегата друго участие, само че в радио. Според вас, той има ли визията на изключителен артист? Да, разбира се. Безкомпромисно бих казал да. Защото е много важно дори един детайл, който да може да те отличи и да те направи уникален. Благодаря много, господа. Благодаря Мисля, на че вас. това запечатва Благодарим срещата за ни. поканата. Аз ще ви спратя. Благодарим. Просто трябва да събирам. Да.
Много